накратко резултатите, господин Портник ще ги съобщите, за да не губим време. Господин Портник, заповядайте. Резултатите има как да съобщим, преди да изчакаме резултатите от изборния ден. Естествено, трябва да изчакаме официалните резултати. Това, което бих желал да коментираме, активността. И се обръщам към всички варненци, които днес дадоха своят вод и избраха път за развитие на града ни в следващите години. Убеден съм, че те са избрали европейският път за развитие на Варна. Въпреки компроматният тон на кампанията, въпреки черният пиар, който доминираше, за съжаление, в хода на кампанията, в крайна сметка варненци показаха, че са изключително прогресивни. Варненци показаха, че могат да отсеят обективното от манипулациите и внушенията. И в днешния ден те наистина взеха съдбата на града в свои ръце и, уверен съм, избраха европейското развитие на града ни. Ясно трябва да се каже, че имаше наистина много неистини, много внушения в хода на кампанията, манипулации. Вижда се, разбира се, и от резултатите предварителните, такива каквито ги виждаме, всъщност кой печели в ромските секции, и то в съотношение 2:1. Така че на база вече на официалните резултати хората ще видят в действителност кой и в каква посока се опитвал да прави неверни внушения, да прави манипулации в хода на кампанията. Но по-важното е, че днеска имаше много млади хора пред урните, хора, които наистина лято е във Варна, но намериха време и стигнаха до избирателните секции и наистина дадоха своят глас за едно ново начало в развитието на Варна, за един европейски път на развитието на Варна. И съм безкрайно щастлив, че в резултат на една тежка и трудна кампания, в която нямаше сблъсък на тези идеи, или той по-скоро беше минимален, доминираха други подходи и похвати, но в крайна сметка Варна се оказа прозорлива и Варна днеска гласува за новото начало и своят европейски път на развитие. Така че още веднъж искам да благодаря на всички тези варненци, които днеска с гласът си дадоха европейски път за развитието на Варна.